Сега също искам да ви представя една добра изпълнителка, пак от печелила награди от Пирин Фолк, и това е Василия Петрова. Здравейте, скъпи приятели, скъпи гости, скъпи жители на село Новоселяне. За мен е чест днес да съм тук при вас, при вашия празник. Изключително много благодаря на Йордан Антов за поканата и нека всички се веселим заедно.